Здравейте, приятели! И така да видим какво иска да ни кажат картите, какъв съвет иска да ни дадат и каква е енергията на хората, които са попаднали на това видео. Както винаги, безвремево. Първата карта, която ни се падна, е глупакът, нулата. Втората карта е дяволът и третата карта е 7 от чаши. Подредбата на тези карти говори много. Приказва ни една история. И една история, като идва нещо ново. Очаква ви нещо ново, открива се някакъв нов път пред вас, някаква, може би, нова възможност, нещо, което е хубаво да промените. Вие имате това усещане за тази промяна, за нещо, което, нали, трябва да се започне на чисто. Но с дяволът идват едни такива страхове, едни такива зависимости, едни такива съобразяване с околните или с някакъв конкретен човек. Една такава отрицателна енергия, която се смесва с това новото начало и не може да ви позволи да видите реално нещата как стоят. И с 7 от чаши, нали, което означава, че ние сме изправени пред няколко избора, нали, с 7 от чаши. Това олицетворява чашата. Имаме 7 чаши, от които трябва да изберем. Но тук не винаги, нали, това, което виждаме, което това ни се струва привлекателно на външен вид или по някакъв начин, може би някой ви подтиква за това нещо, да го изберете като най-добър вариант или като път, по който да поемете, или нали, вие си преценявате спрямо това, кой как резонира с тези карти, с ситуацията. Нали, не смятам, че изборът, който или възможностите, или този нов път, който се отваря пред вас, е това, което вие мислите и искате да бъде. На дъното на дека имаме и 5 от меча, което също означава, че както казах, някак си ситуацията се заплита една такава, че трябва много добре вие да разчетете тези възможности, тези отношения ли ще са, или там нов път, ново нещо, което пристъпвате към него, нали, или, нали, точно тази съвкупност от няколко неща, които, нали, ви се предлагат, да останете сами със себе си, да разчитате на вашата си интуиция, да не ви е страх от това вие сами да вземете собствено решение за тези неща, да се отърсите от тази отрицателна енергия, от тези страхове, от тези обвързаности, от тези зависимости. Някак си тук има една токсичност, нещо, което с, нали, някой ви прехвърля такава една енергия, негативна, токсична, или ако не е само един човек, или някаква група от хора, ако е в работна сфера, или семейство, нали, роднини, не знам точно, нали, в каква сфера е насочено, нали, за всеки един от вас, но трябва да се отърсите от това нещо и да огледате хубаво нещата, за да прецените кое е най-добро за вас. Да видим сега още нещо, какво могат да кажат картите за хората, които гледат това видео относно това вземане на решение, ново бъдеще, начало. Ето тези две карти излязоха. Да, имаме справедливостта и 9 от копия. Всичко говори точно за това. Пак има нещо, което се мъти. Има някакви хора, нещо, някаква общност, нещо или човек или група от хора, които са вмешателстват така във вашите неща
и ви пречат трезво да прецените кое е най-положителното за вас. А, Предстои нещо хубаво, предстои, нали, някакво ново начало за вас, но трябва наистина да се оттърсите от това, да не слушате тези неща, да няма тази токсичност, да не разчитате на мнението, нали, или там доводите, или насоките на хората, които, нали, са замесени в това нещо, или човека, който е замесен в това нещо, защото трябва да дойде тази справедливост. Има тук, нали, този дявол, тази отрицателна енергия в случая, нали, трябва да се махне по някакъв начин. И това е само в вашите ръце, в това вие да повярвате в себе си, в своята си интуицията и в своето, как да кажа, имате способността сами да си вземете решението и сами да прецените и наистина да ви са, нали, да видите кое е правилното нещо, кое е правилният избор, кое е правилната посока, която трябва, нали, да се вземе. И ако наистина успеете да направите това нещо, то се отвенчава с много така добър резултат в момента. Много бързо ще дойде, нали, това нещо, ще се случи всичко и с на дъното на дека от едната страна имаме Война на пентаклите, което, нали, е бавно, но, нали, вие до момента нещата са движили малко по-бавно, но има една такава сигурност, която, нали, ще успеете да постигнете и която от тук нататък при промяната, нали, на тези обстоятелствата, за които говорим, ще се случи. В момента една карта ми падна на земята и това е нещо, което не виждате, което не знаете. И това е точно 9 от чаши. 9 от чаши и ви казвам, че ето тук трябва да разчитате на интуицията си, трябва да се съберете, трябва да почувствате вътрешното си аз, да призовете, нали, цялата си енергия, да се съберете ума, да се освободите от всички други такива токсични взаимоотношения, съвети, някакви, нали, не се чувствайте обвързани, не се чувствайте длъжни на някого взимането на това важно решение. Просто всичко това ще дойде само за вас в много добра насока, ако нали, успеете да промените енергията в това насока, в която ви казвам. И от другата страна ни се падна кралицата на мечовете. По същия начин вие държите силата, вие сте самоуверени, вие пишете историята си сами. Това е най-важното. Вие пишете историята на живота си сами, не някой друг. И ето от другата страна, 10 от пентакъла, абсолютно, нали, с успех ще се завърши всичко това. Да видим и една от ангелското таро. Какво? Ето, вижте как се излиза картата. И имаме краля на земята. И ето, какво казва. Успешно време, приемай с увереност възможностите, които ти се предлагат. Докосването на Мидас. Това е много добра карта, защото идва това успешно време с тази, нали, бързина с 9 от копия и с краля на земята потвърждава, нали, че тази възможност, които имате тук са 7 от чаши, тези възможности, които се предлагат, нали, трябва вие да сте уверени в решението си и в избора си и да го приемете. И докосването на Мидас е точно това, което казахме тук, дето на дъното на другата страна ни се паднаха 10 от пентакъла. Нали, това е благословията, нали, това е финансова възможност, просперитет, стабилност, нали, в бизнес начинания, в финанси, в кариера, нали, в всякакви възможности, които, нали, ви се предлагат, свързани с това нещо. Много хубава карта ни се падна за потвърждение и за съвета. Просто наистина отървете си от дявола, отървете си от тази отрицателна токсична енергия, да възтържествува, нали,
тази справедливост, за да може оттам нататък абсолютно всичко да ви се отвори пътя, да прогледнете, да видите коя точно възможност или една, две, три възможности или новия път, който ви чака, новото начало, ще бъде много добро за вас. Това са съвета на картите, това е енергията, която е за хората, които гледат, кой се резонира, пишете в коментарите, много ще се радвам да чуя. Благодаря ви много и за моите последователи. Ако ви харесва, моите видеа, ще ви помоля също да ме подкрепите. Благодаря ви, обичам ви, до следващия път.